Приказки от гората за животните и цветята. Любознателната сърничка. Един слънчев ден чудесен, в края на добрата есен, на голямата поляна би кълвача Барбана, че през идещата зима обучение ще има, смятане, родино знание, ръкоделно занимание, писане и вярно четене, а накрая и преметане. Смехория буйна звънка в междучасията вънка. Като чу това самичка, рипна милата сърничка. Мамо, ще съм ученичка. Бързо ми купи премяна. Аз отличничка ще стана. И ще се гордееш с мен непременно един ден. Радостта обхвана всички. Кусте, нурки, мишки, птички. Ешко, бешко и лисанчо и меченцето Бабанчо. Се разбързаха щастливи за тетрадки и моливи. Майка Зайка викна. Браво! Ще се хванем всички здраво, а Вълчан самият кмет нареди с вертолет да пристигнат помагала в цели 20 чувала. За учителка избрана беше госпожа Лисана. Вижте, викна Катерана, иде госпожа Лисана. В тоя миг от вертолета слезе с очила на пета госпожата и самичка лъчезарната сърничка да я срещне се завтече и добре дошла и рече. Къщичката си обичаше книжките и се заричаше. В клас да бъда та сърничка, най-добрата ученичка. Тъй с дневника Лисана своята работа захвана. След училищната врява куп въпроси да задава. Ранобудната сърничка първа вдигаше ръчичка. За гората с вдъхновение каза тя стихотворение. И реши дори задачки, докато след куп закачки язовеца пастругуш, работлив и сръчен уж, още в зори преял, се оказа пръв, заспал. Госпожата го изгони, сълзите си той зарони и остана в коридора. Ето че от асансьора и мишлето наедряло се оказа закъснял, без тетрадка, без молив. А пък казват мързелив, само Штурчо бил, това е май невярно, всеки знае. Штурчо цигулар е чуден, и ще се изучи буден. До сърничката Глиганчо седна толкова запахтян, че на децата им се стори, школото ще събори. Той все нещичко ядеше, по главата се чешеше, мръщеше се и мълчеше. Татко иска, каза Зайко, да съм първи многознайко, но аз искам що да крия школския звънец да пия. Който в труд душа си дава, той похвала заслужава, каза му безкрай добричката, любопитната сърничка. И наставницата класна се оказа стои съгласна. Тъй годината подхвана бодро госпожа Лисана и с игри и с много труд в хубавия зимен студ. Най-добрата ученичка беше умната сърничка. И на края на годината, на концерта в градината, изяви се по танцуване, по четмо и по рисуване. И получи куп цветя от еленчетата тя. Подир краткия доклад, кметът Вълчо шоколад пък и даде за награда. Сняг голям и весел пада по дърветата сега и щастлива под снега в къщичката с бял калпак, сгушена самия сняг. След играта вън на жмичка, след пързалката с шейничка, грабва книжките самичка, най-добрата ученичка. Като порасте учителка, тя ще стане и родителка. И за пример ще е тя с таз постигната мечта. Има си поука и за тука. Който учи, ще сполучи. Край.